Тук искам да обърна внимание на две действителни прогнози, които показват, ето ги прогнозите, които показват увеличение на цената за всеки период. Предложените цени са базирани, значи тук са цените, както е отбелязано, до началото на 2012 година. В момента това е прогнозната цена, която казах, че се следва в логическия ред на нещата, а това в момента отдолу е прогнозната цена на квадратен метър. Цените са на квадратен метър, избрани са само, се отнасят за София център, на други места на този етап не сме правили изследване и в тази логика за следващите 6 години се предвижда някъде в 2015 година ние в момента прогнозната цена да съвпадне с реалната цена, която е за продажба. Значи, една криза ние имахме в момента, аз съм изживял няколко кризи. Едната криза беше през 89-та година, 90-та година, когато всичко изчезна от пазара. След това 97-та година имахме криза. В момента това беше 8 години. След това сега имаме кризата започва в 2009 година. Значи тази цикличност продължава някъде, между една и друга криза продължава някъде в порядъкът на 8, 10 до 12 години. Значи за това аз очаквам, че цените през 2015 година ще се изравнат. След това ще има малък бум и след това ще има пак и цените, ако нямаме друга криза, пак ще следват някаква синусоида нататък. Значи, как да купуваме? Кога да купуваме, е време да купуваме и кога е време да продаваме имоти. Имотите се купуват по много причини, но 3 са основните причини. Смяна на имота с друг, инвестиция на свободни средства за защита срещу инфлацията, печалба или препродажба от наем. Значи, някои купуват имотите в криза с цел да ги продадат. Сега аз ще се върна пак отделно на графиката и значи тези, които купуват с цел да сменят жилище, няма никакво значение дали купуват имота в бума или го купуват имота в кризата по отношение на цената. Тук важен е срокът между двете сделки. Значи, колкото се може, по-малко да е срока между покупката на новия имот и продажбата на стария имот. Значи, в стандарта, който така като традиция сме приели, е 1 месец между предварителния договор и изповядване на сделката. Тук не трябва да има по-голям срок от 1 седмица. Говоря само за тези, които сменяват жилище едно с друго. За тези, които се страхуват инвестицията и кризата да ни им изяде парите, значи от графиката и от предишната графика се вижда, че във връзка с инфлацията тези, които правят парите, печатат пари, защото винаги са в бюджетен недостиг и винаги в момента парите поевтиняват
и затова цените на имотите като стойност, имотите много редко увеличават своята стойност. Имотите обратното намаляват своята стойност, защото има амортизация. Те се амортизират. Но тук имотите могат да подобрят своята стойност един момент, когато около имота нещо се промени инфраструктурата или пък настъпи някакъв друг феномен, някакво друго явление. Сега тези, които в момента купуват с цел да инвестират, те трябва да купуват имотите, когато сме близко до дъното или сме преминали през него. Значи, ако са купили имот съгласно тази графика, сега някой може да каже дали в момента тази права, резултатната права, която е прогнозната права, е верна. Защо? Не може ли пък да бъде по-ниско? Тук пак ви казвам, това нещо идва от брутния вътрешен продукт и то не може да бъде променено. Идва и от инфлацията. Значи, тук, ако са купили в миналата година, тези, които са купили, щеха да спечелят някъде в порядъкът на 50%. Тези, които през тази година ще купат, те печелят някъде 73%. Тези, които ще купат в следващата година, защото цените ще растат, те в момента ще имат някъде около 76%. Тук вече, ако купат последващата година, 14-та, ще има вече 25%. Тук са изкарани тези неща в графиката. Всички цени са показани в таблицата. Аз искам да ви кажа, че ние като онлайн медиа не смятаме в момента и да използваме като книжно тяло за раздаване на материали. Всичките неща ще бъдат качени, които сега ги говоря, ще бъдат качени в сайта SEB.BG и всеки, който иска, оттам може да си ги свали, когато поиска. Също така, както презентацията, така и лекцията, която сега провеждам на този семинар. Две действителни прогнози, които показват, ето ги прогнозите, които показват увеличение на цената за всеки период. Предложените цени са базирани, значи тук са цените, както отбелязано, до началото на 2012 година. В момента това е прогнозната цена, която казах, че се следва в логическия ред на нещата. Това в момента отдолу е прогнозната цена на квадратен метър. Цените са на квадратен метър. Избрани са само, се отнасят за София център. На други места на този етап не сме правили изследване. И в тази логика за следващите 6 години се предвижда някъде в 2015 година ние в момента прогнозната цена да съвпадне с реалната цена, която е за продажба. Значи, една криза ние имахме в момента, аз съм изживял няколко кризи. Едната криза беше през 89-та година, 90-та година, когато всичко изчезна от пазара.
След това 1997 година имахме криза. В момента това беше 8 години. След това сега имаме кризата започва в 2009 година. Значи тази цикличност продължава някъде, между една и друга криза продължава някъде в порядъкът на 8, 10 до 12 години. Значи, за това аз очаквам, че цените през 2015 година ще се изравнат. След това ще има малък бум и след това ще има пак и цените, ако нямаме друга криза, пак ще следват някаква синусоида нататък. Значи, как да купуваме? Кога да купуваме, е време да купуваме и кога е време да продаваме имоти. Имотите се купуват по много причини, но 3 са основните причини. Смяна на имота с друг, инвестиция на свободни средства за защита срещу инфлацията, печалба или препродажба от наем. Значи, някои купуват имотите в криза с цел да ги продадат. Сега аз ще се върна пак отделно на графиката и значи тези, които купуват с цел да сменят жилище, няма никакво значение дали купуват имота в бума или го купуват имота в кризата по отношение на цената. Тук важен е срокът между двете сделки. Значи, колкото се може, по-малко да е срока между покупката на новия имот и продажбата на стария имот. Значи, в стандарта, който така като традиция сме приели, е 1 месец между предварителния договор и изповядване на сделката. Тук не трябва да има по-голям срок от 1 седмица. Говоря само за тези, които сменяват жилище едно с друго. За тези, които се страхуват инвестицията, кризата да ни им изяде парите, значи от графиката и от предишната графика се вижда, че във връзка с инфлацията тези, които правят парите, печатат пари, защото винаги са в бюджетен недостиг и винаги в момента парите поевтиняват и затова цените на имотите като стойност, имотите много рядко увеличават своята стойност. Имотите обратното намаляват своята стойност, защото има амортизация. Те се амортизират. Но тук имотите могат да подобрят своята стойност един момент, когато около имота нещо се промени инфраструктурата или пък настъпи някакъв друг феномен, някакво друго явление.